Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем един амортисьор, който среща голям интерес сред нашите клиенти. Става въпрос за амортисьор от Lexus RX450 хибрид. Ето го парт номера. Какво е интересното при RX? При RX окачването отпред е тип Макферсън. При Макферсън окачването, предполагам някои от вас знаят, цялото натоварване от колелото към купето минава през амортисьора и когато завива колелото, завива и амортисьора се върти. За целта отгоре има лагер и тампон. Ето това нещо е тампон и лагер на Макферсън. Амортисьорът е двутръбен и е малко странен. Ще ви покажем защо е странен. На първо време това странно нещо е прахоловителя. Това е оригинален амортисьор с оригинален прахоловител, който има една огромна дупка. Този отвор, защо е тук, е малко мистерия. Но какво се случва? Цялата кал, прах, мръсотия влизат през този отвор под прахоловителя. И вътре се събира буклуци. Т.е. прахоловителя тук е буквално излишен и непотребен. Сега ще го срежем, за да ви покажем какво се случва под него. Колегата ще го среже. Както виждате, нищо особено не е причинил прахоловителя. Не си е много свършил работата. Тези автомобили изключително рядко имат проблеми с спадане, но почти всички тропат. Има изключително силно тропане. Тропането от няколко места, няколко са причините за тропането. Първото е опорния лагер, който след малко ще ви покажа. Това е опората. Вътре има лагер, нали, и тампон. Другото е протичане на амортисьора. Какво е различното при тези амортисьори, производство на KYB, в сравнение с останалите, които сме ви показвали? Различното е, че въздушната възглавница е заварена към амортисьора. Тоест, въздушната възглавница не може да се отдели от амортисьора, не може да се свали от амортисьора. Това означава, че ние не можем да отремонтираме амортисьора без да променим или без да срежем възглавницата. Първо ще махнем опората. Ние тук сме отвили гайката. Така, това е опората, която след малко ще ви покажа. Лагера. Заедно с тампона. Когато смените опората, нещата не се оправят с тропането, защото освен в опората, огромен проблем е самия амортисьор. Той изтича. Колегата сега ще среже възглавницата, да ви покажем вътре какво се случва. Умишлено не прекъсвам видеото, за да видите при самото рязане какво се случва. Виждате какво изтича от възглавницата. Целият амортисьор е изтекал във възглавницата. Това хидравлично масло започва да разяжда възглавницата отвътре и след време я пука. Истината е, че този амортисьор е напълно изтекал и затова тропа. Когато той обаче не си върши работата, цялото натоварване вече почва да се обира и тампона на лагера, нали, опората, и резултатът е едно сериозно тропане. Както при ремонт на всеки амортисьор, така и при този, пускаме динамометричен тест на амортисьора преди ремонта.
въз основа на графиката ще видим как се държи. Графиката на ниско натоварено относително добра, но когато се натовари вече не е достатъчно симетрична, ето е това както е, а и се чува чукане. Ще го пуснем и на ръчен тест, за да видите. Така и се чува едно чукане. Сега ще отворим амортисьора и след като го отворим отвътре ще покажем какво има и къде са му главните проблеми. Ето го отвора на амортисьора. Любопитно нещо е, че при тези амортисьори пълненето на въздушната възглавница става през стеблото на амортисьора. От тук влиза въздуха и през тази малка дупчица се пълни въздух в въздушната възглавница. Това е главният виновник за проблемите. Масленият семеринг. Той уплътнява тук на стеблото и се износва. В момента е твърд като пластмаса и протичайки трябва да хвърлите всичко. Ето го новият маслен семеринг. Подобрен маслен семеринг, който със сигурност ще издържи много повече от оригиналния против протичане. Това е вече водача, тук се сменя втулка, защото както казахме е макфърсен амортисьор с голямо натварване, втулката се износва. Клапанът от тяло или bottom vevel, долният клапан, той също ще бъде ревизиран и това разбира се работното бутало. Какво е интересно при нашето решение, при нашият solution? При всеки ремонт на амортисьора, както и преди сме ви показвали, ние правим амортисьора обслужваем. Тоест, веднъж ако бъде ремонтиран при нас амортисьора, в бъдеще масленият семеринг ще бъде сменяем. И ако се наложи нещо да се прави допълнително при нас, бъдещия ремонт ще струва жълти стотинки. Любопитен факт в случая, както казахме обаче, е, че възглавницата е заварена към амортисьора. За тази цел, тук сме премахнали тази чиния, тази метална част, която видяхте преди малко, защото ние модифицираме възглавницата. Защо е модифицирана? Модифицираме възглавницата, за да тя да стане разглобяема от амортисьора. Да може възглавницата да бъде в бъдеще да бъде отделена от амортисьора, при нужда направена отново, или да бъде сервизирана амортисьора, без да се налага отново да се реже възглавница, да се заварява и така нататък. Ето е част от старата възглавница, която е. Ето нова възглавница. Възглавница е направена от нас. Леко модифицирана, със специална гума. Гумата се произвежда специално за нас. Нашата марка, както виждате. Гумата е безупречно OEM качество и ще държи години напред. Едно от важните неща е опората. Показваме ви оригиналната опора тук с лагерчето. А това е какво? Чисто нова оригинална опора, каквато е налична към момента само при нас. Защо ви го показвам? Много често хората си мислят, че тропа само от лагерчето. Ние предлагаме смяна на лагер на оригиналната опора. Можем да сменим само лагерчето. Проблемът е, че не спира да тропа, продължава да тропа. Защо? Самата опора има гумен тампон. Е, това тук е гума. Ето това нещо вътре е гума. Ето и тук вътре. Това е гума. Тази гума заминава като тампон. И сега ще видим следното нещо. Това е метална част, в която е запресован лагера. Тази метална част е свързана към тази метална част посредством каучук, гума. Ето, той се вижда даже как вече се е тръгнал да се къса. Така. Сега искам да обърнете внимание на разстоянието между тези две метални части и на новата опора. Тук тампона се е смачкал и когато колата
мине през дупка, а това е хибриден автомобил, 450 хибрид, много тежък, тази метална част започва да удря в другата метална част. Т.е. смачка се тампона и почва да чука на метал, на желязо. Това нещо не е така при новата опора, при която имаме свеж каучук, свеж тампон и при събиране на опората няма да тропа. Хубавото е, че при нужда, при нас се сменява и опората. Може да се опитате да я потърсите, тя не се предлага като алтернативна част. И благодарение на нашите връзки, успяхме да се здобием с чисто нови, оригинални такива опори, които са изключително трудни за намиране. Сега ще съберем всичко, амортисьора, с възглавницата, с опората и ще ви покажем как изглежда и как е готово за употреба. Пускаме финален динамометричен тест на амортисьора след ремонта. За да покажем графиката, както да видим и съпротивлението, което той прави при сгъване и разгъване. След което ще го съберем с възглавницата, опората, ще го покажем и готов за употреба. Амортисьорите при AirTec от това поколение не са адаптивни. Както се чува, няма чукане, няма тропане, няма скърцане. Не са адаптивни и са относително слабички. Автомобилът е доста тежък. И това е. Ето го, готов амортисьора. Сглобен с новата променена въздушна възглавница. Тук нямаме заварка. Вече имаме плътна сглобка. Новата опора с нов тампон. В момента е надута възглавницата, както виждаме. Може да се спусне въздух. И това, което получавате при ремонт на вашия оригинален амортисьор с възглавница при нас. Това е чисто нов оригинален амортисьор от Toyota. Нали, закупен от Toyota, от Lexus. Ето part number. Закупили сме го, за да можем да сравняваме и да тестваме нашата работа с чисто нова оригинална такава част. Оригинална графика на амортисьора, характеристиките на опората, дори за тропане. Всичко, което ви показахме, тук същото, безполезен маншон, заварена възглавница. Цената на оригиналната част към датата на заснемане на клипа в Toyota България за клиенти е 5256 лева или 2600 евро, което за 15 годишен автомобил е доста сериозна цена. Цената за нашия ремонт може да се види в сайта и е много, много, много по-ниска. Благодаря ви и до нови срещи!